огромния 18-ти си рожден ден като огромно щастие от това, че мога да шофирам най-накрая. Гостенката ми днес се надявам да го запомни с нещо много по-хубаво от това, защото тя е тук с мен, за да приготвим нещо много вкусно. Но първо, Жаклин, си рожден ден от мен и от целия екип на преди обед, имаме специален подарък за теб. Това е дървото на живота, което всъщност има много голяма символика, защото, както в името му се разбира, е дървото на живота, символ за развитие, за бъдеще, а и цялата му опаковка е направена от рециклирани играчки. Така че, ето, може да ти погадай това с теб. И отделно аз имам, няма как да минеш без това е един подарък. Не знам дали ще мога да го ядеш в момента. Няма да мога, но ще може да я замразиш и след там, като мине подготовката, да си я хапнеш. Оставяме настрани. Петър, надявам се да не влезе толкова път да е крайна идея да падне. Да, много благодаря за поканата. Също, Вали се как, разбира се. Аз винаги съм искал да показвам хора, които са толкова усърдни, мотивирани, не се отказват и постигат толкова големи успехи за България. Така че ти просто това си говорихме преди малко, че ми трябва 5 минути да разкажа за всичките ти победи. Просто на тази крехка възраст. Сега да разкажем първо на зрителите какво ще готвим и след това започваме да разказваме за всичките ти титли. Добре. Имаме бургери, като виждате колко са готвени и пухкавки. Рецептата за тези бургери е много лесна. Трябва ви брашно, естествено по-високо на белтъчини е много по-добре да бъде. Трябва ви жълтъци, трябва ви кефир, което всъщност е най-интересната съставка в случая днес. Защо сме избрали кефир? Защото благодарение на дългата ферментация на кефира, силната ферментация, която претърпява, той е много по-подходящ за хора, които имат непоносимост към лактоза. Също така дава по-сочната и меката текстура на хлебчето, без да използваме толкова много мазнини. Така че днеска с тия ногти как ще се месиш, не знам, но ще покажем на хората как да си го, поне основите как се правят. Да, решихме да са бургери, понеже това е моят любим титли състезание. Точно така, да, ти обожаваш бургери, разбрах и аз нямаше как да не се захвана. Сега, към тези невероятни бургери имаме един сос, който трябва много бързо да захванем, за да се подготви и да стане готов. Естествено, слагаме малко маслце, това е бешамел, по купона, така, разтапяме малко масло, сложим малко зехтин, за да не изгори маслото толкова бързо. И към него добавяме брашно, естествено. Започваш ли да бъркаш? Да. И можеш да разкажеш за твоето ежедневие като професионален състезател, защото ти само на 17 години вече имаш републикански титли няколко, европейска, Мис Юнивърс, аз вече не знам, само световна титла ти остава. Еми само това остана, да. някой ден. Надявам се. Скоро според мен ще бъде този някой ден. Надявам се. Аз започнах да се състезавам, когато бях на 15 години, 2024 година. На 15 години? Как да. ще се състезаваш на 15 години? На 15 години излязох на първите си 2 състезания. След това направих 3 международни състезания, едно от които беше европейско. Браво! И след това реших, че ми трябва време да надградя, понеже аз излизам на сцената срещу 20, 30, 40 годишни жени. Аз бях първо на 15-16. Wow. И миналата година излязох така доста по-надградила. И започнах с първо място в България на жени. Шампион. И завърших сезона с европейската титла на девойки, което за мен беше изключително... Последната ти титла, коя е тя? В Прага, нали така? Последната ми този сезон в момента, който тече, е в Прага на Мистер Юнивърс, първо място на жени. Уау, и то на жени, на не жени, на девойки. Уау. Добре, супер. Аз много мога да кажа по темата. Почваме да слагаме мляко вече. Запържихме маслото бързо и започваме зверско бъркане. Ще не се притесняй, после е така постепенно. Сега забъркваш. След като направим основата на бешамела, той ще почне да се сгъстява. Хубавото при него, което трябва да запомните, е, че на 100 грама мляко имате 10 грама брашно. В случая имаме 500 грама, съответно имаме 50 грама брашно. Към него ще сложим чедър, за да стане този невероятен чедър сос. Само първо трябва да сготвиш брашното. Аз през това време продължавам с бургерите, тъй като те им трябва малко време да се сготвят. Може да ми разкажеш малко повече за ежедневието на професионалния състезател, защото аз също съм състезавал много години и за мен това е изключително трудно, изключително психика изисква, за да можеш ти да
да не се отказваш, да продължаваш, въпреки всичките трудности, които са, нали, най-малко глада, Да. да продължаваш да го правиш това нещо. Как намираш мотивация на тази на 15 години? Как така? Ами то по-скоро не е до мотивация, ами до дисциплина. Аз изключително много се запалих в спорта и много ми харесва това, което правя. Аз не си представям ежедневието ми да протича по по-различен начин. Ти реално да ядеш едно и също всеки ден, ти така ми Да, каза. започнах подготовка на 15 септември миналата година и от 15 септември до ден днешен аз съм на един и същи режим, на едно и също хранене и всичко ми е едно и също. Като, нали, разбира се, правим някои промени. Какво най-често ядеш сега? Кажи си. Кажи си за хората, които всички питат, добре де, сега идва лято, аз трябва да влеза в форма. Каква е тайната, нали? Какво ядеш Ами ти? то няма тайна, по-скоро всичко си опира до калориен дефицит, до правилно хранене, до чиста храна. Ядеш по-малко, отколкото тялото ти разходва, нали? Да, точно така. И какво е това, примерно? Пилешко? Ами аз примерно ям плешко, рис, Пуешко. бордюрската храна, която всички знаят. Бяла риба. Добавяме сега чедъра към бешамела и започваме да бъркаме. Той ще разтопи, стане невероятен вкусен чедър. Риба много ядеш, нали? Така, ти лапия обичаш ли? Аз я мразя вече тази риба, намразя Не се много. на състезание, просто това е най-удобното. Да, я съм така с сьомгата, затова тази подготовка реших да не ям сьомга, ами да си ям само телешко месо, понеже всеки ден все пак си... Да, трябва все пак да ядеш много стоп белтъчини. Добре, твоите съученици как приемат това нещо? Ами, много ме подкрепят. Нали, разбира се, има доста, които не разбират точно това, което правя. Да. На тази възраст все пак не е много стандартно да се занимаваш с бодибилдинг. Да. Много малко са хората, които го правят. Да. По-скоро започват като по-големи. И в началото никой не ме разбираше и получавах доста хейт. Много е този момент на хейта, реално. Да, разбира се, той до ден днешен си го има. Нали, хората не всеки разбира това, което правим. Даже не всеки разбира, че това е спорт. Някой казва, че това не е спорт, което, нали, не е така, защото това е доста много повече труден усилия спорт. дори. Да, точно Това така. е повече усилия от нормалния спорт. Ами... Но имам и доста подкрепа. Все пак имаш подкрепа. Ти Имам кажеш, че си подкрепа. сменила училище, точно заради Да, тия смених неща. училище заради спорта, понеже точно там не получавах тази подкрепа и на едно 15-16 годишно момиче, нали, това му се отразява. Много се отразява. Доста психически ми се отрази. Но най-голямата подкрепа получавам от моето семейство, които неотлучно са до мен, с каквото и да реша да се занимавам, понеже аз съм тренирала изключително много неща. Тенис на Как корт. така, точно така? Как така реши, че точно това пък искаш да правиш? Ами аз последно тренирах тенис на корт, преди това спортна гимнастика. Добре, тениса не е много по-атрактивно такова, много по-модерно, много по... Ами, много ми харесва като спорт, просто с времето осъзнах, че може би не е моя спорт и тръгнах да ходя на фитнес. И много се запалих, когато виждах как ми се променя тялото, как се чувствам след тренировка. Самото чувство просто много ме запали. Абсолютно познато. Това и моите причини започна да тренирам. Аз в началото бях изключително слаб и просто ходих, се криех там, възможно най-рано да няма никой в залата, само и само да тренирам. И в последствие, нали, като започнах да имам вече резултати, много се изкефих на процеса и това ме мотивира страшно много. Тебе очевидно те мотивират титлите, защото ти не спираш с тия титли, аз не знам вече. Всеки ден, като си отворя социалните мрежи, ти имаш някаква титла нова. Европейско, не знам с къде, направо не знам, наистина. Има още на къде да се развивам, определено. Имам доста по-големи цели. Другата седмица ми предстои европейско. Ти да вземеш пак наградата, за всеки случай, така да им кажеш. Добре, дай да обясним само какво направихме. Ето нашия сос е почти готов. Може да го дръпнеш от котона вече тук. Той си е напълно готов. Телешкото го вкусихме с тайна съставка, малко соев сос за умами вкус. Уорчестър, кимион, черен пипер и сол. Нищо повече, директно го умесваме, правите си го на кюфтенце. При телешкото месо е много важно да се готви 70 на 30, т.е. 70% от едната страна, 30% от другата, за да може да направите хубав загар и да не го презготвите. Абсолютно вече всичко ни е готово, може да сглавяме. Аз искам само да покажа на зрителите как реално това се замесва супер лесно тези това клепче. Към брашното добавих маята, добавих целия кефир, значи 400 грама брашно,
200 грама кефир, 3 жълтъка добавих към него, ето, и 70 грама жълтък, 70 грама масло, чакайте, че... Да, след това умесваме тук цаката и всъщност трудната част е с голямото месене, защото реално много лесно се заформя първоначалното тесто. Ето виждате, месеци, то почва да се заформя. Когато стане на топка вече, почвате да добавяте и маслото на части, умесвате. За мен много по-лесно е, ако го правите вкъщи на ръка или на уред, да го направите на два пъти. Тоест месите примерно 10 минутки, оставяте го малко, месите още 10 минутки и тогава го оставяте пълен час да втаса, за да може да ви стане доста по-лесно месенето. Ако се опитвате в началото да направите 20 минути, ще ви е доста трудно. Затова замесвате го на два пъти, оставяте го един час, след това си оформяте топките и оставяте още 30-40 минути, докато си отвоят обема, за да може да ги изпечете. Печем ги на 190 градуса, 30 минутки, не се притеснете, няма да изгорят. Преди това съм ги намазал с белтък и сусам. Класически вариант. И така, сега продължаваме ние към сглавянето, защото все пак искам да покажа на зрителите какво сме сготвили. Каза, че много обичаш карамелизиран лук. Да. Специално съм ти приготвил, но пък после ми каза, че няма да ядеш. Няма как. Че не знам, значи... Няма как. Рядко ми се случва някой да ми каже, че няма да яде. В такава ситуация. Добре. И след края на сезона ще дойда пак. Ами надявам се. Аз всичко това се записва, не знам дали знаеш. Трябва да дойде с още една титла и просто да... Разбира се, надявам се. Гледайте сега за какво става просто. Това просто е рай. Гледайте питката колко е хубава. Тя е по-мека от... не знам, по сравнение да ви дам. Уникална е наистина, перфектна се получава. Няма нужда дори да притискате при изпичане, абсолютно лесно се приготви. Сега почваме да сглавяме. Взимаме твоя поръчен лук. А ти може да ми разкажеш какви цели има едно момиче като тебе. Чакай, пробвай, чакай, ще го забравя. Най-важно. Соса. Не само соса, да запечатаме малко самата питчица. Ето сега задължително, моля, драги дете, запечатвайте си питките, защото това е изключително важно. Така, местото, където направихме месенцето, го дърпам на страни и ще сложа питката за малко, за да я така нареченото тост. Това е дори за готвачите се смята за обида, ако не запечеш леко питката, така че задължително ще го направим. А ти му ми разкажеш какви цели имаш, освен сега предстоящото европейско? Ами за след това все още не съм взела решение къде ще излизам, кога ще излизам, понеже много зависи как ще мине европейското и след това ще взема решението. Добре, а извън спорта? Извън спорта, по принцип за... Образование, примерно? Да, решила съм, че искам да уча право преди няколко години още в София. Нали, имам още една година до тогава да го реша, да взема това решение, но... Интересен извод право. Да, малко не знам как ще ги съчетавам с спорта. Това ще е най-здравата адвокатка в България. Добре. За сега това са ми плановете и пък ще видим вече до година може да се променят. Какво ще се случи? Ами, пожелавам ти наистина успех. Много се радвам, че на рождения си ден идваш тук. Да, със сигурност ще го запомня подобаващо. Това ще е най-запомнящите си рожден ден. Сега, ето, запечатах малко питките. Хоп, гледай. Не, просто не мога повече с това. Прекрасно. Ужас. Ужас. Така, продължаваме сега. Вече може да сложим от хубавия лук. Добър ден, Нали? рожден ден. Идвайте. Празника започва. Честит рожден ден. Благодаря. Очакваме да ни почерпиш истинско вдъхновение. Ето третия гост идва. Гости се събраха. Събрахме се натръпено. Живи и здрава да си. Прекрасна възраст и успехи ти пожелаваме, макар че ти вече имаш адски много успехи. Надявам се и Днес още. говорихме отвън, че за малко може да гласува. Ако изборите бяха по-добри, за малко изпусна тази възможност. Да, 3 дни само. И следващия път ти ще обърнеш хода на изборите. Гледайте сега какво сте ни направили пък всички Ще го опитаме ли или какво? Само ще го гледаме. Само ще го мириша. Добре, Аз кажи ми само ще само, го гледам. кога ти е бала? Баба ми е до година, сега съм 11 клас. Добре, имаш време. Да, имам Добре, още не си една. мислила още рокли, защото почват се година по-рано тия неща. Да, трябва да започвам да мисля. Изглежда разкошно. И сега следващия въпрос. Имаш ли си кавалер? Не. Ах, ти стига от сутринта си започва. Защото си има тук един. Чакайте малко. Отидете там. Няма да ги слушаш. Ние да си говорим по женски. Няма да ги слушаш. Кажи, ти имаш ли такава суета, всякаква работа ще избереш неща? Ами все още не съм започнала да мисля по този
този въпрос, понеже сега тече сезона ми, състезания и ми е... Фокусът. Да, фокуса ми е върху Каквото тях. и да сложиш, ще изглеждаш перфектно. Много Ето благодаря. това е бонуса, който Да, да, да. Каквото и да сложиш, изглежда добре. Така че спортувайте и вие.